Здравейте! Днешният урок е на тема диаметри и хорди в окръжност. Хорда в окръжност наричаме отсечката, която съединява две точки от окръжността. На нашия чертеж това е отсечката АБ. Диаметърът в окръжност е хорда, която минава през центъра на окръжността. Тоест, ето в нашия случай МН е диаметър, тъй като минава през центърът О. Да припомним нещо изучавано миналата година, симетриална отсечка. Това е права, която е перпендикулярна на отсечката и минава през средата й, т.е. разполовява я. Важна теорема 1. Това е диаметърът на окръжност и симетриалата на всяка хорда лежат на една права. Всичко, което произхожда от това, е дадено допълнение към слайда. Теорема 2 гласи, че диаметър, който е перпендикулярен на хорда и окръжност, я разполовява. Това означава в случая, че АК е равно на БК и че всичките тези ъгли са по 90 градуса. Това бе всичко.